започваме шоколадовия фестивал от шоколадовите дискове. Те са музикални или пеят, когато си поискате. Продължаваме с щанда на Ере Шоколатиер, бомбони, шоколади. Много клоуни днес има. Ето, както виждате, два клоуна. На живо сте, ха-ха-ха. Ето го и шеф Стамбулов. Време е да дойдете в нашия шоколадов цирк. Да, заповядайте в цирка. Продуктите. Шоколади, шоколади. Най-хубавото нещо е хората, като дойдат тук. Само погледни към мене, Боби. Да погледна към тебе. Що така? И хората, когато дойдат тук, ще отворят. Ей, такива големи очи. Направо не ти се виждат очи. Ръкотно. Продължаваме по редичката. Естествено гаврош. Лече, лезе шоколад отгоре надолу, долу нагоре, нагоре надолу. Чакай, стой, не мърдай, ти си нашия любим клоун. Кажи нещо. Майкъл Джексън. Майкъл Джексън. Страхотен си, браво. Продължавай. Така, сега продължаваме с... Какво? Още клоуни, много клоуни, много клоуни, клоуни с клоуни. Което се появяват слонове, тигри. Следват нашите малки клончета, малки или големи. Всички се радват на тигри. Родителите ги укрепяват. След което шоколадови трюфел бомбони, 4 вкуса, опаковани, шоколадов салам, натурални сурови бомбони, макарони, естествено шоколадово суши. Имаме тук Джими Хендрикс. Та, брат, малки кипта и други красоти. Моя супергерой е Батман, не Бармане. Барман. Поздрави, усмивки, да ви вида. Охо! Продължаваме изненадата на целия фестивал. Може би е сладолед, може би е нещо друго. Продължаваме. Има нова джел. Шоколади, хиляди модели. Здравейте! Продължаваме нататък. Имам шоколад 54%. 52%. Портокал. И продължаваме с здравейте! Шоколадовия принтер. Той в момента принтира. Фирма Easy 3D ще направи за вас шоколадови фигури. Така, нашия шоколадов цирк се разпростира на цели 30 метра. И ви каним да го посетите.